Високопротеинов десерт с праскови само с 6 съставки. Ако искате да сваляте килограми, но обичате сладко и искате лек десерт, задължително трябва да пробвате тази рецепта. Приготвя се бързо и лесно, а едно парче е 250 калории с цели 14 грама белтъчини. Ето и как да си го приготвите. В блендер или кухненски робот разбиваме 100 грама овесени ядки. Изсипваме ги, след което добавяме 100 грама бадеми, 100 грама форми и 150 грама ядково или прясно мляко. Блендираме отново и смесваме с овесените ядки. Получената смес разпределяме равномерно в тавичка с падащо дъно, а крема ни е от 500 грама скир с праскови. Нарязваме си една праскова за окраса. Не ми се получи много красиво, но реших, че за всяко парче трябва да има по парченце праскова. И оставяме в хладилника да стегне. След около час сме готови да си хапваме. А за повече такива лесни и бързи рецепти, вземи моята книга "Здравословно за всички у дома". Към нея има и 2 книги подарък: "Шоколад без вина" и "Яш торта без вина". И не забравяй да ме последваш.